Случва ли ви се да видите някоя снимка, за която се твърди, че показва Лондон, или Мадрид, или Токио, но някак да се съмнявате, че тъкмо това е мястото, което виждате на снимката? Има начин да проверите. Геолокацията е процесът, чрез който установяваме местоположението на даден обект чрез технологии. Как става това на практика? Често снимките могат да бъдат проверени с помощта на инструментите за така нареченото обратно търсене по изображение. То може да се извърши в Google, например, като копирате линка на снимката или самата снимка и потърсите в търсачката по изображение. Може и да инсталирате специален плагин на браузъра си, като например InVidWe Verify, с който да проверявате директно снимките. Благодарение на тези методи лесно можете да видите кога за пръв път е публикувана снимката и дали действително показва мястото, което твърди, че показва. Ако с помощта на обратно търсене по изображение не успеете да установите това, което търсите, има и други начини. На голяма част от изображенията, които виждате ежедневно в огромния поток от информация в социалните си мрежи, има по нещо специфично. Например, някой уличен знак, табела на някой магазин или заведение, по което можете да разпознаете езика, някоя интересна сграда или дори начина, по който изглежда улицата, която виждате на снимката. Трябва просто да се съсредоточите малко повече и най-вероятно ще намерите нещо, което да ви насочи. Ако снимката не показва такива детайли, които да ви помогнат, можете да се ориентирате дори по позицията на Слънцето и сенките на хората или сградите. За целта можете да си помогнете и с сайта suncalc.org, където можете да въведете предполагаема локация и ден и час, когато се твърди, че е направена снимката, за да видите как точно е падало Слънцето тогава. С помощта на сателитни снимки или дори на Google Maps, който ползваме почти ежедневно, за да се ориентираме, можем да установим кое е мястото, което виждаме на снимката. Ето един пример. Знаем, че тази снимка е от град София, но искаме да разберем точно откъде. Какво може да ни ориентира? В далечината виждаме големи комини, които приличат на такива от топлоцентрала. Забелязваме и, че от позицията, от която е направена снимката, комините са на по-ниско. Това значи, че вероятно снимката е правена от мост или друга висока позиция. Знакът за кругово движение отляво е още едно важно парче от пъзела. Значи това е пътна артерия на вярно надлез. Като проверим къде в София има топлоцентрали с такива комини, можем да прегледаме местата в Google Maps. Само до една от централите има кръгово кръстовище, това е и мястото, което търсим. Снимките всъщност ни показват много повече информация, отколкото си мислим. Ако сте съсредоточени и знаете какво търсите в една снимка, то най-вероятно ще успеете да я локализирате много лесно. И по този начин ще се предпазвате от подвеждащи публикации, където изображенията се представят за едно място, а всъщност са друго.